Ако искате да си закупите компютър или периферия от сайта на GIMAS, може да използвате промокода ми Бомбата за 5% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод в сервера MapleCraft и в днешния епизод ще ви покажем що за простоти има в базата ни и докъде сме стигнали с стените и така нататък, защото PvP няма да има. То се подразбира, защото няма никой в сервера. В момента сме трима души. Нещо, което забелязах в този сървър е, че сървърът през деня не работи. Явно от Америка самия хост са решили така, че... В смисъл, сървъра не е 24/7, това не направи впечатление. И почти през целия ден сървъра не работи, само вечерно време, защото там тогава е ден. Но няма никой сървъра. Няма и няма. Няма как се правя PvP, няма как да се рейдва. Т.е. те се пробват да ни рейдват, след малко ще ви покажем. Тук... Гледайте за какво става въпрос. Пълно е със сето и глупости. Тук... Така малко смърча, защото съм болен май. Тук са направили нещо като тайна база или нещо като тайна честрум. Ело тук, влиза се. И пише за Митко бомбата. Виждате, тук някакъв честрум може ли. Няма нищо. Тук някакви глави, явно тези хора са го направили, не знам. Но да. Другото нещо. В момента се работи по стените. Виждате купсона, в момента работи по това нещо. Само че файл да си напиша. Тук виждате след втория епизод, който казах, че какви са тези работи, къщи и така нататък. И решили са да направят, виждате, вече по-друго е, по-различно е. Тук явно ще се направи нещо, но все още нищо няма. Другото нещо, като се качиме горе. Само да се качиме. Така, виждате какво става тук. Направили са стени. Тройни или четворни, сега ще разберем. Сори за FPS дропа. Четворната стена се прави. Да, момента се прави четворната стена, виждате. Специално благодарности на Тошко. Тошко 420 или беше, не знам. Той с Догито са направили тези стени, браво на тях. Купсона сега в момента се мъчи да прави четвъртия слой. А тук долу, виждате, са направили някакви такива канончета. Как се нарича това? TNT Canon. TNT Canon? Canon? Да. TNT Canon. Да, виждате тук, даже сте го клеймнали, да не мога да се чупи. И хората си действат общо взето по въпроса. За хората, които разбират от моя факшън, моля ви се, направете нещо по въпроса и го махайте това нещо. Доги ги разбира тези неща. Да, Доги, направи нещо по въпроса и да го няма това нещо там. Друго нещо виждахме ли? Днеска по-рано бях видял долу нещо. Да, ей, това го премахнах аз преди малко. Пак се преди някакви глупости се опитали тук. И да. Така. Еми, друго какво да казвам? Друго май няма какво да казвам, освен да си взема кита, който го взимам на всеки 24 часа. Кит, голд. Да, взех. Още обсидиан, между другото, взех. Е, супер. Така... легендарките, не знам какво да ги правя, слагам и тука. Така, първо едно. Искаш ли такъв сет? Gold сет? Или имаш? Не, имам. Там е стената. Така... Това го слагаме. Тук някой на рандом чест. Другото нещо, което забелязах е, че насам са направили зомби спаунер. Вижте, що за простотия са направили, просто не знам. Не знам кой го е направил, но виждате спаунер, който може да се слага ръчно. Са го направили така да се заобикаля, да се качат нагоре. Да. Просто това е мега голямата простотия според мен. Ето виждате спаунъра е тук, от тук се кача нагоре и тук пада. What the fuck, защо са го направили така като...
спаунера може да слага където си иска. В смисъл, слага се, примерно, да кажем, горе и отгоре падат. Не знам защо така са го направили. И да, друго не знам какво да кажа. Да помислите нещо по въпроса за долу, защото долу много лесно мога да ни таковат. Нали, Купсане? Mm-hmm. Отдолу. Да се помисли по въпроса за отдолу. Не как отдолу. А? Чакай, как отдолу, на безбрак. Ами не знам, нали каза, че нещо отдолу има проблем, че могат да ни редват. Ми да, от козата мога влезнато и да излезат отгоре. Така ли? Отдолу влизат и отгоре излизат. Защото не гледат хората как са го направили отдолу. Слагат отгоре това гембата и... И вече ще го знаете след този клип. Така, общо взето за четвърти епизод ще помоля за хората, които играят в този сервер. Ако знаят някакви бази, да мога да ги рейдваме, нещо да правим. Смисъл, искам да правя нещо интересно от четвъртия епизод. А не само е така да показвам докъде сме стигнали с базата. Смисъл, малко е тъпо в Action сервер да показвам какво сме направили, какво не сме правили без PvP да минаваме епизодите. Но като няма хора, няма как да стане. Просто на мен ми е платено да снимам в сървъра и трябва да снимам. Дали има хора, дали няма вече. Това е друг отделен въпрос. Ит. Кит. Някакви други китове? Не, нямам. Искам да видя този кит. Rare Items Quantum. След 2 часа, о, добре. Тук това го имаме, тук виждате имам Bedrock, един стак и половина, 11 Blaze Palmera. Просто, де да знам, хората от Faction-а да измислят нещо да правим някъде Blaze Palmera, защото така е тъпо. Тук си... Аз имам Iron Golem Spawner. Iron Golem Spawner? Аз ти го давам, нали? Да. И стои още в мене и никой не го поиска и стои. И да, хора, общо взето това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е харесало, не забравяйте да лайквате клипа. И също тогава ще помоля, вече стига да сте спамени, че сървъра не работи. Просто през деня не работи сървър. Аз какво мога да правя? 24-7 не е сървъра, така са решили хората. Не знам, просто и аз се очудвам. Мега чудно е всичко, но... Да. И... Чао, чао.